Добър вечер на всички. Искам да ви благодаря за това, че дори в този късен час сме заедно. Най-напред Бог да прости патриарх Неофит. Ще остане завинаги в сърцата ни. Ще го помним с неговата мъдрост и благост. Позволете ми да споделя с вас и една добра новина. Днес, 16 март, с помощта на индийските военноморски сили, екипажът на похитения на 14 декември 2023 година в Арабско море, кораб Руен, беше освободен. Освободени са и 7-те български моряци от екипажа. Всички моряци са в добро здраве, намират се в момента на борда на индийския военен кораб. Той способства за тяхното освобождаване и разбира се, от тук нататък полагаме усилия за тяхното своевременно завръщане в България. Припомням, че плаващият под малтийски флаг от Южна Корея за Турция товарен кораб Руен беше похитен на 14 декември миналата година в Арабско море от пирати. На борда му бяха 8 българи и 10 чуждестранни моряци, 8 български, 9 миянмарски и 1 анголски граждани. Още от самото начало на тежкия инцидент, Министерството на външните работи в тясно сътрудничество с всички компетентни български институции, задграничните представителства на Република България в региона, международните ни партньори в Европейския съюз и НАТО, се ангажирахме изключително активно в усилията за освобождаване на българските моряци и екипажа на борда. Поддържани бяха ежедневни контакти и на най-високо и оперативно равнище, в това число с ръководството на водената от Европейския съюз военноморска операция Аталанта, охраняваща търговски кораби, плаващи в Арабско море. Целта ни бе получаване на постоянна информация за състоянието на моряците, за местоположението на кораба и, разбира се, проучване на всички възможности за своевременното им освобождаване. Напомням, че на 17 декември миналата година отново с помощта на индийските военноморски сили от борда на похитения кораб Руен беше евакуиран раненият помощник капитан. Всички си спомняме, че той се завърна в стабилно състояние миналата година, още на 22 декември. Радвам се, че ежедневните координирани усилия по освобождаването на останалия екипаж първо още тогава, през декември, дадох резултат, но искам и да споделя, че те продължиха. Те бяха интензивни и всекидневни. И използвам възможността също така да информирам, че по-рано днес, през деня в Министерство на външните работи, беше поканен извънредният и пълномощен посланник на Индия в България, негово превъзходителство посланник Санджай Рана, като бе отправена молба за съдействие за освобождаването на моряците от индийските власти и за предприемане на всички възможни действия за опазването на техния живот и здраве. Благодарение на усилията на индийските военноморски сили, екипажът от кораба Руен бе освободен. Изказвам огромна благодарност за съдействието на индийската страна в целия процес по освобождаването на българските моряци. Също така бих искала да благодаря и на моя екип в Министерство на външните работи, на ситуационния център на Министерството, да благодаря на задграничните ни представителства, също така благодарности и за международните ни партньори, с които сме били в постоянен контакт в случая, включително и днес в постоянен контакт с министъра на външните работи на Италия Антонио Таяни. Министерството на външните работи и всички компетентни български институции ще останат в пълна мобилизация до освобождаването и успешното завръщане в България и на всички останали български моряци, които все още се намират в ръцете на похитители. Благодаря ви!